Медицински университет в Плевен е основан през 1974 г. на базата на бившата окръжна болница в града. Първоначално функционира като факултет в състава на Медицинска академия, след закриването на която през 1979 г. става автономно висше учебно заведение, носещо наименованието Висш медицински институт Плевен. С решение на 39-то Народно събрание през 2004 г. преобразуван в Медицински университет Плевен. За своята близо 40 годишна история Медицински университет Плевен се развива и укрепва. Започнало съществуването си с един факултет и обучение по една специалност медицина. По-настоящем в университета има 3 факултета: факултет медицина, факултет обществено здраве и факултет здравни грижи. Медицинският колеж и департаментът за езиково и специализирано обучение също влизат в структурата на висшето училище. Провежда се обучение по 10 специалности в 3 професионални направления. С високо квалифицирания си академичен състав, с внушителната си материална база, спортен комплекс, 2 студентски общежития, модерна университетска библиотека, собствен издателски център, университетът отговаря на всички изисквания за самостоятелно висше медицинско училище. Клиничната база за обучение на студенти, докторанти и лекари-специализанти е университетската болница УМБАЛ д-р Георги Странски. Основана е през 1865 г. с разгърнати всички медицински специалности, с мощни диагностични звена, оборудвани с конвенционална и уникална апаратура. В онкологичния център е инсталирана роботизираната система Da Vinci S за роботизирана хирургия и хирургия от разстояние. Емблема на университета е единственият за Източна Европа и на Балканския полуостров телекомуникационен ендоскопски център с експериментална операционна зала, даващ уникалната възможност за студенти, докторанти и специализанти да се обучават с авангардна апаратура по ендоскопска хирургия. Медицински университет Плевен е известен и като първото висше училище в страната, което през 1997 г. въвежда обучение по медицина за чуждестранни студенти изцяло на английски език. Първият випуск, приет тогава, е от 64 чуждестранни студенти от Индия, вторият от 74, а по-настоящем се обучават над 100 студенти от различни страни на Европа и света. Моят дългогодишен опит като преподавател показва, че чуждестранните студенти са отворени с готовност, участват във всички наши мероприятия в социалния живот на университет, участват в различни научни прояви, в ежегодната научна конференция, която организира нашето висше училище всяка година, дори в организационните комитети. Те обичат български език. Те се интересуват от историята на България, те се интересуват от нашите традиции, от нашите обичаи. Гордеят се за своите постижения в усвояването на българския език. Много са факторите, които привличат чуждестранните студенти да учат в Медицински университет Плевен. Плевен е разположен в центъра на Северна България и е много лесно достъпен. Подготовката на нашите студенти е много добра. Едновременно с това дипломите, които се получават от студентите, избрали да завършат нашия университет, се признават в Европейския съюз. Подготовката на нашите студенти е толкова добра, че те могат да валидират тези дипломи в целият свят и е много лесно това сертифициране да настъпи. Най-голямото предимство според нашите чуждестранни студенти е, че ние работим в малки групи. Подходът към студентите е индивидуален. Студентът се намира в центъра на фокуса. Много бързо той не намира, защото базите са разположени на близко разстояние. Той влиза в контакт със своя преподавател, с своят наставник, така че това е едно много голямо предимство. Освен това, ние сме относително млад университет. Имаме свободно избираеми дисциплини. Нашата програма е гъвкава. Студентите могат да изберат много дисциплини, кръжоци, в които да участват. Библиотеката е много богата, разполага се съвременни технологии. Предвидели сме за всички чуждестранни студенти
книги достатъчно, ръководства, по които да работят. Те са достъпни и по една нова програма ще дигитализираме цялата тази литература, така че те да могат да четат и да се подготвят не само в библиотеката, където достъпът е свободен, ще могат да се подготвят и дистанционно от общежитията си, от местата, където живеят, да бъдат адекватно подготвени. Медицински университет Плевен разполага с извънкласни форми на обучение, организира народни танци, латино танци, спортни мероприятия, ски почивка през зимата. Имаме много богата база за спорт, игричка за тенис. Предстои ремонт на спортната зала, така че имаме концепция за организиране на спортни съревнования и изграждане на спортен дух във всички студенти на медицинските университети. We have a lot of foreign students which are from Europe and Asia and America, but all of us sharing our cultures, and the university generally shows an intellect culture, and plus we have great education here, and we are happy with our assistants, professors. Our university, the quality of education is very high here, and I would like to take this opportunity to thank all my teachers. They were the best and they were so supportive, and without them we would not have reached here. They were also supportive. They were like, made it feel to us like we are far away from home. We are in a foreign country. And the place here, the people here, they are lovely, they are supportive. I want to say something about this university in Pleven. There are lots of colleagues and there are so great professors and teachers and doctors. They are very helpful, and if we have some problem, they try to help us, and we can learn easily to have education from the teachers. And also we have a lot of foreign students here, not only from European country, also from Asia. Заслужава да се отбележи, че значително се увеличил брой на държавите, от които се обучават студенти на английски език в университета. Списъкът е доста дълъг. Япония, Индия, Пакистан, Ирак, Иран, Ливан, Дубай, Израел, Турция, Гърция, Албания, Испания, Франция, Белгия, Германия, Великобритания, Дания, Швеция, Финландия, Нигерия, ЮАР, Канада, САЩ, Колумбия и може би още някой пропускам. През пролета на 2013 година се дипломира 10-я випуск на обучение на английски език чуждестранни граждани. Общия брой на дипломантите от първия випуск през 2003 година до момента е 190. От успешно завършилите 180 лекари, преминали на англоязиково обучение, информация за професионалната реализация е събрана от 166 човека, или това са общо 92%. От тях 152 или 95% са защитили правото си да упражняват лекарска професия, както следва: в Индия 112, или това е 70%, в Съединените американски щати 18%, в Англия 15%, Австралия 5%, Канада 2%. Част от завършилите англоязиково обучение студенти са защитили правото си да практикуват лекарската професия в 3 места. Това са в Съединените американски щати, в Великобритания и в Индия. 19, или това прави 12% от англоязиково обучаващите се студенти са останали в България, като търсят специализация в нашата страна. Предпочитаните специалности са ортопедия, травматология, детски болести, акушерство и гинекология. Като всяко начало, за новоприетите студенти първокурсници е най-труден период на първоначално адаптиране към новите условия на живеене и на учене. Нашата задача в университета е да направим този преходен период по-лесен, по-бърз, да редуцираме стреса максимално. Предлагаме им педагогическа, психологическа, професионална, социална помощ, като им създаваме една отворена, добронамерена, приятелска, достъпна академична среда. В момента организираме една програма, въвеждаща, наречена Дни за ориентиране за студенти първокурсници, които ще бъдат особено важни за тези, които са чуждестранните студенти.
на чуждестранните студенти, които идват от страни, които имат различна култура, различни традиции от нашите, различни условия на живот, им трябва време да се адаптират към нашите условия. В тези дни на ориентиране ние им представяме структурата на университета, запознаваме ги с работата, дейността, услугите, които предлагат основните звена на университета, като библиотека, учебен отдел, студентска канцелария, психолог. Организираме ден на първокурсника, с което ги посрещаме в нашата академична общност. Организираме вечер на първокурсника, където те имат възможност да се срещнат с официални представители на официални и неофициални студентски организации. Даваме им различни рекламни материали, справочник на първокурсника. Какво ги привлича тук? Мисля, че първо ги привлича факта, че тук могат да получат добро образование медицинско на европейско ниво. Не бива да пренебрегваме факта и това, че образованието тук е по-евтино, отколкото в Великобритания. Това е на същото качество. Освен самото образование и стандарта на живот е по-достъпен, така че предполагам, че и това е един от факторите, които ги привлича. Оказва се също така, че те могат да получат студентски кредити от български банки с много по-изгодни условия, отколкото кредитирането в тяхната страна. Успеваемостта им е, бих казала, на добро и много добро ниво. I graduated from Medical University Pleven, and right now I'm doing my specialization in cardiology in the University Hospital over here. And I'm extremely happy with my life here, with the studies and the new things that I learned, because every day in practice I use all this knowledge that I gained in the university with my teachers. I had a wonderful experience. The beauty of everything is that I continued my specialization here because after getting a very good score in my graduation degree in medicine, they gave me 100% free scholarship to pursue my specialization. Успешно завършилите студенти придобиват квалификацията лекар и имат право да работят както в България, така и в Европейския съюз, а и в други страни. Обучението по медицина, в това обучение лекциите се провеждат в големи зали с студентите от целия курс. В това обучение участват високо квалифицирани, хабилитирани преподаватели, професори и доценти. А практическите занятия и семинариите се провеждат в малки групи от 8 до 10 човека. Всички учебни занятия се провеждат на английски език, с изключение на клиничния стаж последната година. Кандидатите могат да подадат документи лично или чрез някой от нашите представители. Списък на оторизираните представители на нашия университет се намира на сайта на университета. Всички документи трябва да бъдат подадени до 1 октомври на съответната учебна година. Традиционният за нашия университет Младежки научен форум отбеляза през изтеклата година своя 10-годишен юбилей. И с радост мога да кажа, че това е форумът, който е притегателен център за цялата ни студентска общност, включително и за чуждестранните ни студенти. Всяка година около 250 представители на различни държави участват в този форум и сред тях са и нашите чуждестранни обучаващи се студенти по медицина и по други специалности в Медицинския университет Плевен. Те са и инициатори на едни от интересните работни срещи в хода на конференцията. Те са били инициатори и на участие в международни програми и конференции на IFMSA, това е Международната федерация на студентите по медицина, където нашите чуждестранни студенти са представили Медицинския университет Плевен, независимо от своята националност. За нас е удоволствие и чест да предоставим на всички млади хора, студенти в нашия университет, една среда на приятелство, толерантност, добронамереност и инициативност, в която те да се чувстват свободни да бъдат себе си.
I would like to thank all of the professors, teachers and doctors and my friends. Without them, it wouldn't have been possible. Before coming to Bulgaria, I didn't know anything about Bulgaria, but now I live in 4 years and I feel very good and I enjoy to live here. Through my years in Pleven at the Medical University, I've met a lot of great and amazing people. All my teachers have been very encouraging and supportive, and all the friends that I've made have always been there to help out in anything possible. I've met a lot of people from a lot of different countries, which has helped expose me to different cultures. Thank you to all my teachers, professors, doctors, my batchmates and all my friends for being there through these past 6 years and helping me to become a stronger person and a future great doctor. Така както и при българските студенти, всички чуждестранни студенти, които завършват с пълен успех, получават специалната награда Златен Хипократ, както и правото да специализират по избрана от тях специалност безплатно в университетската болница. Това става след решение на академичния съвет. Целите, които си поставихме, да покажем на чуждестранните студенти, че те не случайно учат в този университет, че те могат да се гордеят, че са ученици, студенти в тази страна и в този град и в този университет. Те на практика са и хората, които пък ще бъдат лицето на нашия университет пред света и пред Европа.